всички наши предложения бяха отклонени и отхвърлени, а иначе това, което ние сме казвали, го казахме в комисията, казахме го много пъти, казахме го и преди това пред вас. Очевидно е, че в тази пленарна зала ще бъде извършено беззаконие, което ние няма как да легитимираме, още повече, че е трудно да стоиш в една зала с хора, които искат смърт и които заплашват с убийство, което вчера се видя и което беше показано ясно и категорично. Това, което ние ще направим, е да подготвим в рамките на днешния ден и следващите няколко дни до края на седмицата, заедно с най-добрите юристи, разбира се, не само наши, но и тези, към които ще се обърнем, конституционалисти, жалба до Конституционния съд. Защото Конституцията безспорно ще бъде днес нарязана с флекс. Как ще коментирате това, че имаше жандармерия на входовете на Народното събрание и всеки влиза без проверяване? Действие поне според хората. Напротив, хората искат да видят реално действие и противодействие на всичко. Смисъл изтръгване на беззаконие, табели, а не жалба в Конституционния съд. Само да ви кажа, че току-що пак излагахте. Къде видяхте изтръгнати кабели? Искате да влезете вътре да направите един експеримент и да видите, че няма никакви изтръгнати кабели. А не можете. Как спря звука? В смисъл, докато говореше някой на трибуната, звука изведнъж спря. С едно простичко действие. А вие изключихте копче и не изтръгнахте кабела. Изваждане на щепсела, се казва. Добре, това... ставайте. Не да. Говорим за изтръгване на... Поставам ви, добре. Да. Не говорим така. За изтръгване на кабели, вие сте извадили щепсъл от контакт. Да, така ли? Така. И смисъл, това е по-логичното, отколкото да пуснете жалбите. И това е логично, вътре да бъде предотвратено. И абсолютно всичко, а кое точно трябваше да бъде предотвратено? Ами, вие очаквали ли сте, че някой от ДПС ще скочи на бой с юмруци, ще псува, ще заплашва с убийство? Защото ние не сме очаквали. Никой не очаква вие да видяхте... се изваждат кабели от контакта. Вие да видяхте някаква проява на агресия от страна Възраждане? Ами имаше бутната, квесторка жена. Не, вярно, това пак е лъжа, извинявайте. Къде видяхте бутната квесторка? Цитирате Певски. Не, сега аз предполагам, че... На кадри на мониторите се вижда. Какво се вижда? Вижда се едно момиченце малко, което е... Не, квесторка е секретар. Вижте, аз мисля, че давам брифинг пред все пак медии, а не пред радиоточките на... Певски, нали така? Защото в момента... Кои са радиоточките на Певски? Защо? Като ви слушам, мисля, че става въпрос... Мисля, че става въпрос за вас. За телевизията, която вие представлявате. Защото повтаряте гледната точка на Певски. Не. Вчера Певски го каза. Първи вие почнете да повтаряте. Кое? Той каза, че ние сме постъпвали по този начин и че сме били теглили и изкъртвали. Аз използвах и стръгнахте кабела, не теглил. Коментирам думите на Певски като ваш въпрос. Ще следите ли днес дебата и по никакъв начин ли няма да участвате в него? Ние напуснахме залата и започваме да работим върху писането на жалба, която ще бъде внесена в Конституционния съд. До този момент. Така че мисля, че това е, най-логичното и най-нормално нещо, което може да направим, надявайки се, че все пак Конституционния съд наистина е останал последната запазена институция в държавата извън всякакви чужди, било вътрешни, било външни олигархични влияния. До тогава ли мислите да не се върнете в зала, докато подадете жалбата? Днес имаме единствено и само гледане на Конституцията. Както видяхте вчера, предложенията ни за бюджета, разбира се, също бяха отхвърлени на 99%. Но ние ще продължим да защитаваме другите, най-вече поради проста причина, че за тези предложения стоят хиляди граждани и хиляди институции, които очакват все пак някаква подкрепа от страна на държавата. Господин Костадинов, имам сериозен въпрос. Как ще коментирате това, че жандармерия в момента пази всички входове на Народното събрание и проверява влизащите преди да влезат в входа на Народното събрание? Как ще коментирате присъствието на жандармерия по всички входове? Страхово запазен. И на страховочите са големи. Това мога да ви кажа. Две хубави български поговорки. Очевидно, че се страхуват изключително. Страхуват се от 37 човека в Народното събрание.